Но. Здравейте, дами и господа! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм водещия Сабина Сенов и съм заедно с прекрасния диджей Борката. Тук сме, за да ви съобщим, че на 25 септември 2027 година ще бъдем в опера Денак. Защо ще бъдем там? За да направим сватбата на Сеид и на Надя. Дами и господа, за вашето добро настроение, там ще се погрижи оркестър Бурето Бенд. Ще има много гости изпълнители. Амет Карани е един от тях. Кадънчо Оригинал, Хари Младенов, Амет Гъци, Благовест Василев и още много изненади. Аз водещия Сабина Сенов ще бъда там, диджей Борката ще бъде там, FF Studio ще снима всичко, ефектите, най-красивите ефекти на SF Production ще бъдат там. Въобще ще бъде много яко, ще бъде много забавно. Ще добавиш ли нещо, Боре? Заповядайте, където съм аз, там и купона с най-добрия водещ, с най-добрата музика, с най-добрият оркестър. На сватбата на Сейд и Надя. Заповядайте!